Благодаря ми, хора, това беше всичко от нас за тази вечер. Нека поканим още веднъж на сцената всички, които ви забавляваха. От кога да почнем? Калуян! Ники! Дини! Краси! Иво! Аз бях Бог, да се разбрахте. Вече малко въпка между другото. Това заведение е много прочна практика да дава 50% отстъпка за алкохола на комиците, които участват. Да, много лошо. Още веднъж благодарим, че бяхте с нас тази вечер. Надявам се всички получите талони, с които може да дойдете още веднъж, когато си изберете да ни гледате. Който не, елате след това, ще ви дадеме. Вземете за приятели, няма проблем, колкото искате, който иска. Вижте нашата фейсбук страница Българска стендъп комедия или стендъп комедия с група смешници. Имаме си 2 фейсбук страници. Толкова голямо ни е егото, че не може да се добре в една. Да. Имаме си 2 фейсбук страници. Следете нашите дати за участие. Между другото, искам сега да ви кажа... Дай ми телефоните. Телефоните, който иска също, между другото, наистина, съвсем сериозно, елате при нас, ще ви ги дадем, няма проблем. Не, няма много желащи. Следващия месец... Моят е 0886 347. 100 лева на месец изкарвам, не мога да си позволя GSM-то. Следващия месец за всички фенове на стендъп комедията на 20 март ще бъде шоуто на Майкъл Уинслоу. Майкъл Уинслоу, първият стендъп комик, който ще дойде в България, нали, световно известен. Той ще ни подгрява. Да. Той ще ни подгрява нас. Гледайте го, между другото, много забавно, известен е като човек с 10 000 гласа. 10 000 бяха. Всичките в полза на Волен Сидеров. Човек с 10 000 гласа, между които прави много свестна стендъп комедия. 20 март. Вижте, между другото, на нашата страница има линк също. Много готино шоу. И така, следващия път сме тук, кога? На 30 март. Всяка последна неделя от месеца, между другото, запомнете си го като... С абсолютно нова история, нищо общо вече. 100% нови сетове, минимум 60% забавно и от тях. Така че следете ни, елате. Някой друг има ли да добави нещо? Не. Не. Това беше всичко от нас. Благодарим ви!